Червено-белите заминаха за лагера в Банско с 23 футболисти. От отбора са отпаднали Петър Альошев, Милен Тодоров и Димитър Байдарков. При последната си контрола Хасково загуби от Ботев с 2-1. В рамките на 10 дни момчетата трябва да свършат много работа, коментира треньора Димчо Ненов. Както се видя в двата мача, които изиграхме с Беро и с Ботев, имаме страхотно много работа, така че каквото свършим по-напред, ще е добре. Смисъл такъв, че сме в лагерна обстановка, да се опознаят момчета, понеже някои имаме така нови хора, които мога да кажа на жаргон, че не се знаят имената, но имаме достатъчно време така с усилията на момчета и нашите да наваксаме това, което сме пропуснали. Селекцията ще продължи и по време на тренировъчния лагер. Към хасковските футболисти ще се присъедини Педро Елженио. Полузащитникът е бил искан от Ботев Пловдив. Въпреки това е предпочел да подпише с Хасково 2009, а огромна заслуга за това има Емил Ангелов Бабангида. Най-вероятно вечерта ще пристигне Педро Елженио. Той не е нов, той е тук беше в отбора на Беро, да прави добро представяне, така че смятам своя опит може да помогне на нашия отбор. Дончо Атанасов също ще пътува с нас за лагеря, така че събираме хора, които добре познават, в смисъл не познават обстановката, но са запознати, близо са тук, показали са добри игри в А-група, така че на нас ще не трябва точно това да помагат, защото в тия мачове видях, че малките още така им тежи бремето на липсата на самочувствие на моменти. Тия неща са много важни за доброто представяне в А-група. Следващата контрола на Хасково, уредена от изпълнителния директор Тихомир Петков, ще бъде на 4 юли. Тогава момчетата ще играят срещу Септември Симитли. Предстои и среща на Хасковли срещу Черно море, а на 12 юли червено-белите ще се изправят срещу Левски на представянето на отбора в София.